Здравейте, дечки, на новото видео. Днес как ги снимаме GTA 500 Legit Gaming Bola 9. Здраво. Тежко ме видео, го знаете, кажете. И аз ги играм сега GTA. Да, папа, се съм я. Сега... Сега извините, ако ще почваме, но ми си изгаси видеото. Много яка експлозия имаше и затова ми си изгаси нема в... Сега ке одиме на, море. На едно место, шо... Аз съм го... Леле, шо напред, бе? Стои сега. Овдека? Не, а да, тук. Сега ке одиме тука. Нека да наплане ли? Не, тука. Шо връща? Ай, овдека. Тука ке одиме. Айде, ке направим скип. И... Полон вози. А да, бе? Можеш и да скипнеш, бе. Не, добре. Да, по-бързо, ти на... да не се досадваш. Сега ке видим на местото. Не, нема ни трябва нещо много. Погледнете ги видеята на Катерина Илиевска. Мене ми се свигят Теодора Бито ми го кажа. Карши мене и карши Яков. Е. Я и Яков сме съседи. От 100 са дум на 4 мюзи. О, добре. Ой, лайкай тревор беше. Не знам, да. Да, и посетите каналът, имат 2000 субскрайбери. Да. Пиши дали сакате съм няма да трябва снимам. Снайпер да го читаш. Ако го насакам. Треба снайпер ти. Нема пука никой, ама ке треба читаш нещо ти. Ке бида какво много мали буквите и тежко ке се чита. Са паркор са Френклин. Паркор. Паркор. Оди ме течки. Ей, може да се качва по? Айде. Шо, не може да се... Не, вага, не може да гледаш нищо. Ето го, Френклин, бре. Ебе, паркур. Па не ли смееш как ги правим? Спасава на едно место, това малко ке биде страшно. Велики... Ебе. Сега се връхаме, дички. Ебе го местото. Да. И ако дойдете тука, место се науги в Сенди Шор, с кайшо трябва живе. Ако сакате да видите с снайпер, ебе тука ке има како нещо шо пишува. Вика, suspected killer. Това значи дека има некой убиец. Добре, не. Може да си го прочитате, во, ако го найдете във вашата GTA 5, от нас не мързи да читаме. Всъщност не не мързи, ама... Сега да не ми е глупо видеото, или рекоме спешки ги преме. И айде да видиме Яков, що смеш как е напри во ова видео. Имаш още 2 минути максимум да играш. Да съм я. Това е, значи, до 4. 4-та минута. Добре. Ти играш куп до 4 минути. Не, птичко, млад, ме заболе. Добре. Шо преживат? Нема нож. Мисля, не го взема. Да, юби е после полиция на мен. Кай има никой. Нема никой. Вау, никак не съм знал. О май гад. Напри никой смешка сега. До съм не взял. Еве го, местото на Чичко Коле. Што е мачка, мачка. Шо е ова? Шо си ме ти? Шо си ме ти? Селяче. Кое друпе? Ти, ти. Полик, полик. Глиго, глистер. Ой, има скали, ако сега ще иде там. Глистер еден. Ако ги гледаш там право. Нема ли ги убили, нема да го... Глистер еден, бе, глистер! Се гличи, да? Бега, бе, там, бе! Ке те убивам! Со пиштол, не се прави много. Ако си викна полиция, ке те убивам. Дали ке... Пускали оди! Ууу! Има 11 долари! Ууу, то е добра и толкова яко сега ке позирам. Дечки, не бе, мислям на планета, а после кюдно. Не може да се качи, не. Не! Има тюмръш тук. Много а, високо. Не умира. Ааа. Е, полека. Не. Не. Шо прави бе Фенгли? И шо сега бе? Взима да неки падне. А пак скали взима, да? И сега... И защо са толкова много скали? За фрлина? Да. Мислам тюмръм. Дечки! Не умръвме! Що е жива? Глед го! Гледайте го! Мъртъв е ова човек! Како? Не е нормален
нормален човек. Кактус? Нищо не ти прави кактус. Знам. Би трябвало да боцка я ти правим, ако не. Сит. Дички, ова е... А, знаеш дека имаш уше... Уше... Па, кола трябва да имаме, никой не поминува. Не, кеваш ова видео 8 минути. Дички, не отидам от тази бонзика, ще трябва тук, ако трябва ова. И си потрошивме 500 парич. Да, имаме нож. Имаме чекан. Не. Имаме чекан. А, лайна пие. Вино. Виски. У. 14. Зафакаваш. 14. Го отръна върнем пивото от себе. Така да ги е. У. Да, качи. Ой, ти я взем. А, не, но ти ми тежи това. Не. Ей, те бърка полиция. И за това ти PlayStation е много якова. Избори. Дали го! Губи. Го уби, да. Добре, най-якс. Най-якс си. Доста бе контролер! Китуби. Доста бе? Доста убиваш всекой. Защо убиваш всекой ще се убиваш? Зато ще мислим джандър и... И 22 долари си взема. Та е, па да. О, не, дойдят! Кай се. Всеки стопираме маца за да ви... Прект! What the? Да го видяте тозички! Ой. Не, кога го извадихме човекът от колата, нещо пукна. Да, не беше куршо. Дожи, ако беше куршо, о... не Вос, вос. Къде? От тебе. А, да. Следи го. Всеки видим, дечки, дали ке може в ова видео да го фатиме возът. Мислам дека не е можно ти... Ако му отидеш рака пред него, ке те убие. Може да те смачка и да те скърши. А, знам шо правиш са. Кето знам шо правиш. Ама знаеш ли какво ке те смачкат? Не. Леле, фринг. Леле, дечки, мора още малко подалек. Леле, па са. Ке го претараш. А муж ли ке вози? Не! Не! Трябваше да изтърча. Оп. Ай, ще една ще кубие. Ще стопирам. Дечки, ова е... Те бъркат две звезди. Това, ако избегаме, сме звезди. Ако ме убие полицията, ке го бришам каналът. Ако ме убие полиция. Ооо! Реков, ако ме убие. Добре. Я се надавам дека не мога да го избришам. Ке го избришам, ето. Ама полиция, не друга. И ако ме фати полиция. Ето два предлога. Знаеш дека си близко до затворът? Не. Добре го претърка в ова. И дечки, сега се... Ле. Шо? Не! Се зуби, файт. Авион има. Добър авион е. Уби го. Не се зуби. Айде, дечки, ова видео ке биде 12 минути, може да. Веке е 9. Ле, ке те убия полиция и ке го бришеш канала, това е лошо. Дали му верувате на Симон дека ке го избрише каналът? Не. Ако го избрише си, дека му пишуваат... Защо? Дали имаш кактус таму? Ето ви смешка, дечки. Мисло да бегам. Кактус и собравна. Не го видав тоа и... И аз го видав. И как... И кактусът пак не се откажа. И кактусът пак не се откажа.
Изглежда. И както се отпакне, се откача от нас. Мислам, не трябва да правиш мюзик видео. Е, да. Пише, да, избегахме. Сега както се раздели. Па, дички, айде само ако сега да се съмувим. Прави мюзик видео. Дички, кога съм несмазен, го тръна в пистолет и пак ме видя полицията. Да. А я сега, яко ми викаш, айде... О, сладко зайче! Вики много сгазва. Го сгазва, веки. Или колко зайчи не има? Не, не, ви да не се... Сега да не убият. Е, уже едно зайче. Го сгази. Нямам защо Ники дойде да не ми пукна гумата. Не. О, не. Не! Не, не, тигаро, добро, не, не, виде. И дечки, избегавме от полицията. Сега е финалният дел. Да, ако може да се качи. Не знам колко ги издържи колава. Защо много, много, много клуба. Стварно старо. Не, ако стопира се. Франклин, Франклин. Дай газ, брат, дай газ. А, не. Не можеш. Трябва да водиш. Ама колавата е... Ай, готов си. Ай. Не, не успя. Това ти беше поиндата? Не. Давай закачува колава. Ако нещо направим го въобще. Оу. И дечки не планира в това, па... Аз се надам дека ви се допа на видео, ставате лайк, доколко не дислайк. Пиедете го фриглин. Не забравяйте, сабскрайб, пишете деса като ищо са... И посетете го, посетете ги, посетете го. Посетете го моят канал и на Кума се ги има каналът. Сабскрайбнете, кликнете на звук. За нотификация. Нотификации. И за да не пропущате никое видео. И ние се гледаме. И ние се гледаме в новото видео. Чао! Во наредно, чао!